На 30 август Българската православна църква отбелязва пренасянето на мощите на свети Александър Невски и почита паметта на цар и градския патриарх Александър. Имен ден празнуват всички, които носят името Александър и неговите производни. В превод от гръцки то означава защитник на мъжете, а в християнството се възприема като воин, защитник на вярата. Княз Александър Невски е живял през първата половина на 13 век. Той е смятан за една от най-важните фигури на средновековна Русия, а мнозина изследователи разглеждат управлението му като начална точка на формирането на руския етнос. Той има и значителен принос за утвърждаване на православието и е останал в историята както с военните си победи, така и с дипломацията и мъдрото си управление. В българската столица София е построен едноименния храм-паметник Александър Невски. Той е патриаршеска катедрала и е най-големия православен храм на Балканския полуостров. На днешната дата православната църква почита и паметта на цар и градския патриарх Свети Александър. Той е живял по времето на император Константин Велики и е участвал в Първия Вселенски събор в Никея през 325 година. Светецът е бил прочут философ и е помогнал на мнозина да възприемат Христовата вяра.